чум с последни новини от Санкт-Петербург. Десислава Ризова. Деси. Добре, намирам се на площада пред Технологически институт, спирката на метрото, където всъщност се случи атентата. Тук за 6 часа е насрочен огромен митинг. Той е свикан от губернатора на Санкт-Петербург. Можете да видите колко хора вече са се събрали. Всички те носят цветя и бели балони в знак на съпричастност и като символ на невинните хора, които загубиха живота си. Тук обаче на територията на града продължава и антитерористичната операция. Тази сутрин, всъщност в ранните часове, бяха арестувани още трима души, а в тяхното жилище беше намерен пореден взрив. Тези трима души, с тях общо стават 10 арестуваните. Официално органите на реда казват, че проверяват всички, които са имали контакти и с подвижници на атентатора в метрото Джалилов. Митинга иначе тук започва в 18 часа и се очаква да продължи поне 2 часа с всички останали новини в новините в 19. Деси, благодаря ти. Веднага да ви представя